Но това записва ли? Здравейте, цецовци! Днес ще си говорим за Джон Си! И, дами и господа, от единия гост е го... Има няма 30 клас мокри дрехи... Джорджо Пишков! Защо? Не се бойте, ще се върне. А от другия ъгъл... Боже, дори не искам да коментирам. Човека, който доказа, че може да бъдеш известен рапър, с това да пееш чалга. И това е Криско Бит! Моля, здравейте. Сега само искам да изчакате за момент, защото всеки чист трябва да си има песен, с която да влиза на ринга. Така че... Виждам я редовно, пукаме се готино, дрехи по земята и в нас е пълна кочина. Най-ми е удобно, до петоти сочно, ставам като животно, един път като почна. Може би нарочно, тя ма грези мощно, аз купувам глупости за нея, ма изгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е. Започва матча, майната му. Добре, да започваме. Кажи на тия хора, как самяташ, как го движиш, как са... Какъв хубав обрат от Криско! Да... Такъв е живота. Никой не може да се заяжда с Криско.